Добро утро. 8 часа е. Да. Малкият взе да се буди от няколко дена насам. Преди 8 или точно в 8. И аз пък взех да се будя преди него. Не знам от жегата или от какво. Подпухнала съм. Ще го оправим. Сега правя закуска за него, защото аз не закусвам сутрин. Аз евентуално обядвам или хапвам нещо за следобна закуска. И вечеря. Какво, мамо? Защо ги сложи там? Айде, нареждай ги вътре пак. Да, аз не закусвам. Да, там. Да. Не закусвам. Обядвам. Т.е. следобедно. Не знам как се води. Но като цяло имам максимум по 2 хранения на ден. Така съм си свикнала. Когато бях бременна, беше малко по-различно. Тогава се налагаше да закусвам сутрин. И съответно, нали, после обяд и вечеря. По принцип имаше влог от рождения му ден, но защото обработвах, когато бях най-изморена и просто не знам какво съм направила, но съм изтрила абсолютно всички кадри. 3 дена бях снимала, 2 дена преди рождения ден и самият рожден ден, в смисъл датата на празнуване. Снимах и абсолютно... Да, мам. Мокро ли е? Да, имаше кадри, трябваше да има влог, но го изтрих. Какво? Както и да е, учим се от грешките си. Не се обработва влог, когато си супер уморен. Никога. Микия хапна и ние излезнахме. Сега ще ходим до Спиди да си взема една пратка и после евентуално на парка. Ще видим. Може и да му се преспи, защото според сега като става по-рано, съответно и му се преспива по-рано. Така и не ходихме в парка, защото на него му се преспа. Прибрахме се. Прибрахме се и той легна да спи. Аз поуправих малко тук вкъщи и след това и аз легнах да поспа с него. Преди малко стана. Хапна за следобедна закуска. Село мляко с плодчета. И сега чакам пералнята да приключи. Ще я просна. И ще излезем, може би. Въпреки че така като гледам, нещо се е затъмняло. Може и да завали. Не знам. Ще
ще видим. Няма да се излиза очевидно, защото май ще завали всеки момент, а пък не ми се рискува да излизам. Гърми. Не искам да излизам с колата, да ходим до парка и тъкмо да отидем, то да завали, примерно. А пък не ми се слиза долу на площадката, защото в момента е много пълно, има страшно много деца и от ония ден насам никой не се съобразява с него. Аз и не мога и да искам да се съобразяват с него, но въпросът е там, че родителите нямат много контрол върху децата си. Тичат на посоки, то е нормално, все пак са деца. Но въпросът е там, че даже вчера имахме една ситуация, която не ми направи много добро впечатление. С две думи, така да кажа, избутаха моето дете, за да може... Да, мам. За да може другото детенце да се качи на съответното съоръжение. И не ми допадна много това нещо. Не казвам, нали, че заради това специално не искам да слизам долу на площадката или пък като цяло, нали, да го вода по площадки и по градинки. Но просто гледам да избягвам, когато е свръхпренаселено, да го свалям долу, специално на нашата площадка. Малко така звучи, все едно го изолирам, но мога да рискувам да ми изритат детето с топка или пък да го блъснат или бутнат по някакъв начин. И той едва ли не да пострада, защото не е виновен с нищо. Но както и да е. Тъй като няма да излизаме, съответно ще почна по-утрано да си подготвям вечерята. Ще си правя салата с тиквички и пилешко, гриловани тиквички, или ще ги направя на фраера, не знам, не съм сигурна, още не съм решила, ще преценя в последствие. Малкия ще яде спагети с пиле и сирене, пък мъжа ми като си дойде ще яде свински пържоли.
малкия нарязах за десерт пъпеш. Аз хапвам моята салата. Огромна салата. Не знам дали ще изям всичката, ще видим. И това е общо взето за днес. После като хапнем, ще... Да. Тъмън на време. Ще влизаме в банята. Да го изкъпя. И после си ляга. Предполагам, че утре ще снимам друг влог. Не знам. Ще видим. Лека вечер или прекрасен ден.